Кому глядам? Кому глядам? Сега те снимам. Как си бъркаш в носа? Виси картинки. Да. Сега те снимам в момента. Как картинки там? Я. Как бъркаме се? Сега ще ти я покажа след малко. Ще видя я да навлезе балон. Дай! Вода! Ще се оправя. Мини в защита. Я кажи, изпее една песничка тук пред камерата. Не. За зайченцето Не бях. искам. Не искаш? Да. Що? Що не искаш? Гледам.